Разработване, развитие и опериране на платежните системи са основни приоритети на Бориca Bank Service. Дружеството се фокусира основно върху банковата индустрия, като се стреми да отговаря на потребностите на банките от модерни и иновативни технологични решения. Тя играе роля на основна структура на платежната индустрия в България. Осигурява качествени, надежни, разнообразни и иновативни платежни услуги, които да бъдат предлагани на крайните клиенти – физически и юридически лица. Една от тях е електронният подпис, чиято популярност все повече нараства. От една страна, хората се увериха, че нивото на сигурност в електронния свят, който дават електронните подписи, наистина е високо и все повече потребители се доверяват на тази сигурност. От друга страна, всяка една такава система за идентификация на лицата, физически и юридически, в електронния свят трябва да бъде ползвана някъде. Т.е. трябва да има услуги, които да приемат тези електронни подписи. В последните години силно се развиха както в държавната администрация такива услуги, така в финансовия сектор, а наблюдаваме и развитие вече и в нефинансовия сектор на системи, които използват електронния подпис като средство за идентифициране на клиентите в електронния свят, както и за сигурна комуникация с тях. Към настоящия момент, за съжаление, можем да кажем, че той е по-популярен сред юридическите лица, тъй като през последните няколко години Националната агенция по приходи, агенция Митници, общинска, областна администрация пуснаха редица електронни услуги, които изискват употребата на електронен подпис. И нормално, когато има такива услуги и такива възможности, там интересът да е по-голям. За физическите лица към настоящия момент, за съжаление, услугите са много малко. От страна на държавната администрация това е подаване на годишната декларация за облагане доходите на физически лица. Това са услуги, свързани с подаване на искания за издаване на документи към общински и областни администрации. Другото място, където електронният подпис има употреба от страна на физическите лица, това е електронното банкиране. Можем да кажем, че почти всички банки реализираха възможността да се използват каналите за електронно банкиране с квалифициран електронен подпис. Дружеството непрестанно развива познанията си в областта на платежната индустрия. Активно се следят тенденциите в развитието на местния и на европейския пазар. Електронният подпис може да се ползва от всички физически и юридически лица, за които общуването чрез глобалната интернет мрежа е необходимост. Съвременният виртуален модел на общуване изменя приоритетите на обществото като цяло. За да се пазарува в интернет, да се сключват договори, да се предоставят административни услуги на гражданите и бизнеса и други онлайн дейности, от изключителна важност е да се спазват изискванията за ползване. В практиката на ползване на електронния подпис в България се изградиха два различни профила, така наречените професионални, т.е. такива, които са издавани на представители на компании, и персонални, които са за физическите лица. Така че трябва да преценят какъв конкретно подпис ще им трябва, за да могат да подготвят необходимите документи. Първо, те трябва да погледнат кои са доставчиците на подобни услуги на пазара, който съществува в България. Второ, трябва да преценят кой от тези доставчици да изберат. Държа да кажа, че не винаги цената е най-важното нещо, когато човек решава да ползва услуга на определен доставчик, защото не е въпросът само да закупиш един електронен подпис. След това трябва да преминеш през процеса, до който да се научиш да употребяваш този електронен подпис, да се научиш да работиш с него. И има моменти, в които за тебе не работоспособността на електронния подпис в определен момент може да е критична. Употребата на универсалния електронен подпис в бизнес сферата осигурява на потребителите основни принципи за изграждане, развитие и поддържане на прозрачни и почтенни бизнес отношения, като гарантира електронната самоличност на всеки един от участниците в процеса. Тази отговорност е съпътствана и от някои необходими промени. Откакто се създаде електронния подпис в България, законодателството беше синхронизирано с директивата за електронния подпис в Европа. Последните изменения на закона изравниха терминологичната рамка в Европа и в България, и сега универсалните електронни подписи получиха ново име, което е добре познато из цяла Европа и се наричат квалифицирани електронни подписи. Промяна по същество
По отношение на правната защита, по отношение на ползването, технологиите, промяната такава няма. Ние имаме много добър технологичен съпорт, т.е. осигуряваме технологична помощ на нашите клиенти, както на място в нашите офиси, така и услуга посещаване на офис и технологична помощ на място при клиента. И имаме център за помощ, който работи 5 дена, 24 часа в седмицата, който във всеки един момент, позвънявайки на нашия център за помощ, вие може да получите необходимата информация как да си инсталирате необходимия софтуер, как да влезете в страницата на НАП, защо имате проблеми, когато подписвате някакъв документ, защо ви се появява тази грешка на страницата на митниците. Всичко това нашите специалисти го знаят, те много бързо ще ви го кажат и не е необходимо да откривате или да се притеснявате от това, че не знаете как да използвате една нова технология. Удостоверението за електронен подпис прави възможно онлайн плащане на данъци и такси, подаване на митнически и данъчни декларации, достъп до граждански и търговски регистри, ползване на лична електронна поща, електронна търговия, възможност за електронно подписване на документи, редуциране на разходите и време при комуникация с държавни организации. Ние самите не гарантираме сигурността на информацията, ние гарантираме идентичността на лицето, което подава тази информация. На база на технологията, която разбира се е стъпила върху изискванията на Европейската директива, ние гарантираме и това, че никой не може да подмени тази електронна идентичност по никакъв начин, след като веднъж е издаден електронния подпис. Оттам нататък тази верига на доверие, която ние изграждаме, създавайки сигурния електронен подпис върху чип-картата, води до това, че всички останали страни, така наречените се доверяващи се страни, в електронния процес на идентификация и на комуникация, могат да разчитат на това, че този, който държи картата, е лицето, което се удостоверява от нея, което позволява да се пренесе нивото на сигурност наистина без компромиси до всички страни, без да е необходимо някой в средата да осигурява някакви процедури, някакви сървъри или нещо друго. Изграждането на националната система за издаване на удостоверение за електронен подпис е основа за редица услуги за гражданите, бизнеса и държавната администрация. Бъдещите постижения са в ръцете на компетентните екипи в компанията, а цялостната дейност е добър старт за електронното правителство и електронния бизнес у нас. В рамките на технологията за удостоверяване, освен електронния подпис, има така нареченото удостоверяване на време. Това в България към момента е доста подценено като процес и като практика, а то е от изключително значение. В рамките на новото изменение на Закона за електронния документ и електронния подпис, доставчиците на удостоверителни услуги вече получиха правното основание да издават удостоверения за време с определена правна защита. Какво означава това? Всяко едно движение на документ би могло да бъде удостоверено. Всеки един подпис, полаган върху документ, може да бъде удостоверен от независим орган, какъвто сме ние, за това, че в точно този момент състоянието на документа е бил точно този или е бил положен електронен подпис, което гарантира сигурност по цялата верига на пренос и обслужване на документа, че той не се променя и не се изменя, което към момента не се прилага в практиката. Много малко са организациите, които използват такъв тип система за удостоверяване. Като пример ще дам търговския регистър, които удостоверяват всяко движение на документа в системата си чрез така наречения таймстемп или удостоверение за време. И според мен бъдещето в следващите години на електронните услуги в държавния, финансови и нефинансовия сектор ще бъдат свързани с разширяване на използването на удостоверенията за време. Защото те наистина гарантират качеството на предлаганата електронна услуга.